За да придобиете най-ясна представа какво представляват пакетите изненада, сега ще приготвим заедно 4 пакета. 2 за момченце и 2 за момиченце. Всеки пакет съдържа минимум 4 продукта, специално подбрани за възрастта и пола на вашето детенце, както и съобразени с сезона навън. В случая показвам пролетно-летни дрежки, тъй като с нетърпение очакваме новия топъл пролетно-летен сезон. Ето, например, това е пакет за момченце. Тениската е на миноти. Има мотиви на палми с панталонки на манго, които имат също палмови мотиви. Освен това, в пакета има свичър, който е с цип в тъмносин цвят, който може да се съчетава, съм сигурна, с почти всички дрежки, които имате в гардероба на вашето момченце. Още една тениска има тук на River Island, памучна, която може да се съчетава с тези карго панталонки, турско производство на брезе в тъмносин цвят. Това беше пакет за момченце. Сега показвам друг примерен пакет за момиченце. Това е пижамка българско производство. Също може да срещнете в пакетите изненада. 100% памук с любимия стич. Това е рокля на миноти с много свежи цветове и с много ефектен кръп отзад, с тънки през рамки. Блузка на манго, която е с разкроени ръкавчета и с 3D мотив отпред, която може да се съчетава с тези тъмносини панталонки, които пък са на OVS. Освен това в пакета има и тази тениска на Name It от органичен памук и еластичност. Марката Name It също може да откриете в някои от пакетите. Следва пакет за момченце. Това е тениска OVS, трикотажни памучни панталонки, българско производство, които ето, както виждате, съм съчетала с тази тениска. И това комплектче, което аз съм го комплектовала. Това е тениска, блузка с якичка, с червено рае, което чудесно си подхожда с тези пък червени къси панталонки, които са с навити крачолчета, и двете дрежки са на OVS. И ето как съм ги комбинирала. Освен това, в този пакет за момченце има и тази пижамка памучна на манго. И последен пакет за момиченце ви показвам. Примерни са пакетите, които показвам, т.е. за вас пакета и съдържанието му ще бъде абсолютно изненада. Това е тениска с клинче. Това си е комплект, не съм го избрала аз. Това е рокличка на миноти с разноцветен тюл с сладолетче отпред, много ефектна. Боди с тънки през рамки. Памучна блузка с дълго ръкавче за пролетния сезон. С това клинче на OVS чудесно се съчетава. Ето ги всички останали дрежки, които ще пакетирам с много любов за вашите дечица, ако си поръчате пакет изненада от бутона под мен.